Дами и господа, дойде още един приятел. Представи се. Аз съм Стойчо. Окей. Играем FIFA. Кавани, дами и господа, стопката. Кавани за Денофео. Между другото имам кариера с такова. Купил съм си азар в... Това сега се плата на Стойчо покана, че е малко Стойчо. Кой е левна, бе? Абе, Пепи! Да. Готова, ако се към пано? Не играете ли с... Кутиньо! Не играете ли с... Не, аз не. Кутиньо! Гол! Йес! Кутиньо! Браво, бе! Забитво я в скобата! Тихо, че ти ма кутиньо. Йес, 81. Дами господа, Кутиньо, дами господа, се разписва. Леле. В дами господа, моите приятели ще видят клипчето, нали? Когато го кача. Денофео центрира май. Да, ще центрира към Кавани, удар на Кавани има. Ще видим как гледа. Си излагаш, Пепо, ще видим как си излагаш. На базик. Базикам се. Всъщност. Да, Стойчо, почнах кариера с Барселона. Купих си Кутиньо в футбола, купих си Азар, купих си Кавани. Е, браво, де. Сега ще си купа Гризман на местото на Меси, според тебе заслужава ли си? Да. А, е, Гоше, вие ще играете ли CS Sorcerer? После ще играем. Е, добре, аз чакам моето да се апдейтне. 20 минути апдейтам. Ще чакам, по-добра. Фау, фау, пике, чисти! Между другото, аз почвам FIFA. Само че кария с Лестър, ама няма с тим клипа. Ама, вие до с едно ли играте? Не. Не. А. Всеки отделно и просто е така си коментираме мачовете, кажи. Та имаме купената версия на FIFA, не пиратската. Пике чисти. Така, Кутиньо чисти, добре. 90-та минута, дами и господа. Ще приключваме с този клип. Само да... О, Азар. Удар на Азар! Спасяване на Бето! Що бе? Мичо не играе ли, бе? Мичо. Не му се играе. Добей ли хаос тайма? Да ти апдейт. И така, дами и господа. Чао от всички от YouTube, пичове! Абонирайте се! Чао, хора, кажете и чао на... И вие? Виждане и бъдете здрави, е! Най-важно да сте здрави. И бъдете здрави. Чао, хора! What? Пике бие фрикик! Не, свършил матча! Добре, като бие... Като бие фултайма и тогава ще спра клипчето, айде. Бонус! Пишете в коментарите хаштаг бонус. Разбрахте ли? След удар! Контестите ги. Дами господа, чао! И вие кажете чао. Терстеген се представи много добре този матч. Довиждане до следващия клип.